А сега танцуваме много бързо. Бързо, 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 бързо. А сега танцуваме кой както може, всеки. Леко намалям само. Искам пак както танцувате да застанете тук и отново да се обърнем към нашата публика. И може ли всички да кажем благодарим ви, че дойдохте. 3-4. Ами това е от нас тази вечер. Автографите след като се преоблекат на герои. Вие знаете, много ми беше приятно. Надявам се пак да се видим. Желая ви много приказки. Желая ви много приказки. Защото, нали знаете, там доброто винаги побеждава. Желая ви да сте усмихнати.